Здравейте всички, уважаеми представители на медиите. Това е първия ни медиен брифинг. Като кмет на Благоевград бих искал да споделя с вас впечатление от първите няколко часа след встъпване в длъжност и да съобща няколко важни неща, които смятам, че всички граждани на Благоевград трябва да знаят. Започваме с това, което вече вчера казах, но в последните 24 часа успяхме да видим и на документи. Включително тази сутрин имахме оперативка с финансовия отдел на община Благоевград и вече може да потвърдим с числа, че в Благоевградска община има гигантска финансова дупка. Финансовата дупка се е получила поради следните обстоятелства. През 2021 година към община Благоевград са преведени суми, от които има остатък в размер на 4 милиона 269 хиляди лева от държавата, които трябва да се използват за укрепване на свлачище за пътя за бодрост. Този проект не се е случил към днешна дата. Парите са преведени от държавата, но тези пари не се намират по сметките на община Благоевград. Към община Благоевград са преведени още пари за ремонт, обновяване и въвеждане на мерки за енергийна ефективност на камерна опера. Също целеви средства от държавата. Този проект се финансира от няколко различни източника, един от който е целеви средства по постановление на Министерски съвет. Тоест държавата ни дава тези пари, за да ги използваме за този обект. Остатъка, който би трябвало да се намира по сметки на общината, но не се намира по сметки на общината, е в размер на 524 хиляди лева. Значи добавяме към 4 милиона 269 хиляди 524 хиляди лева. Третия обект, който се финансира с целеви средства от държавата, които средства са платени авансово от държавата на общината, е проекта за улица Промишлена. Грубо там са преведени от държавата на общината около 2,5 милиона лева. Около 3,5 милиона лева, от които около 1,5 милиона лева са платени аванс на строителя. Строителя строи, към момента обектът е спрян. Тепърво подлежи да установим защо обектът е спрян и какво е необходимо, за да продължи изпълнението му. Но когато изпълнението продължи, строителя трябва да представи фактура в размер на около 2 милиона лева. Не, 1,5 са платени като аванс. Трябва да представи фактура за допълнителни дейности, общо за 2 милиона лева. Тези 2 милиона лева са преведени предварително от държавата на община Благоевград и към момента не се намират по сметките на общината. Или общата дупка по тези проекти е в размер на 6 милиона 786 хиляди лева. 6 милиона 786 хиляди лева. Факти, които бяха укривани от обществеността на Благоевград до днес. Както обещах по време на кампанията и в много месеци преди това, община Благоевград от тук нататък ще бъде управлявана прозрачно и цялата информация за нейното състояние ще бъде споделена с гражданите на Благоевград. Нищо няма да бъде прикривано, за да могат гражданите да знаят всъщност какво се случва тук. Така, продължаваме. Освен това, до края на месец ноември община Благоевград трябва да посрещне разходи в размер на 4 милиона 352 хиляди лева за местни дейности и разходите за изборите, за проведените местни избори.
за които държавата ни е превела 1 300 000 лева. По сметките на общината обаче към момента има само 480 000 лева. Повтарям, до края на месец ноември трябва да изплатим без никакви условности 4 милиона 352 хиляди лева, а по сметки на общината към момента има 480 хиляди лева. Тази сутрин извиках представители на отдел местни данъци и такси, за да установим какви са възможностите за събиране на суми до края на месеца и до края на годината. Ориентировъчно до края на месеца се очаква да се съберат около половин милион лева, а до края на годината общо около 2 милиона лева. Заедно с други местни приходи от управление на собственост и други източници, около 3 милиона лева. Е всичко, което можем да съберем като местни приходи. А до края на ноември и до края на декември очакването е, че ще трябва да разплатим минимум около 7 милиона лева. Това е само за текущите неотложни неща, които позволяват община Благоевград да функционира, да не затвори, да не угасне осветлението по улиците и по площадите. Отделно от това, първите индикации са, че имаме сериозен проблем с два проекта. По-големия е с изграждането на анаеробната инсталация и доставката на превозни средства във връзка с пускането на цялата система, с която е свързана анаеробната инсталация. До края на годината, и този срок не подлежи на промяна, не подлежи на предоговаряне, не подлежи на отлагане, до края на годината трябва да се завършат тези проекти. Първоначалните данни са, че това е силно съмнително, че ще се случи. Ако не се случи, финансовите последици за община Благоевград ще бъдат огромни. Каквото изпълнителите по обществените поръчки по тези проекти успеят да изпълнят, това ще ни бъде разплатено от ОПОС, управляващия орган на Оперативна програма Околна среда. Каквото не ни бъде разплатено, не се изпълни и не бъде разплатено до края на годината, не отпада, а ще трябва да го изпълним, но със собствени средства. Собствени средства, каквито ние нямаме. Освен, че нямаме средства, както знаете и както вече повече от 2 години алармирам и съм заявил и пред Общински съвет, и на обществените обсъждания на бюджета, и на обсъждането на бюджета по време на заседание на Общински съвет, община Благоевград има огромни дългове към банки. Вече е използвана огромна част от възможността община Благоевград да получава външно финансиране. С други думи, към момента финансово за община Благоевград тази и следващата година, а и в дългосрочен план, нещата изглеждат доста безнадежни. Предстои в следващите дни да установим какъв е напредъка по двата най-рискови проекта, по които може да има най-големи финансови последици, анаеробната инсталация, доставката на превозните средства за тях и за тази система и напредъка по ремонта на камерна опера и читалище. Свикал съм днес оперативки с целите екипи, които работят по това.
ръководителите на проекти, представителите на отдел европейски проекти, счетоводителите, които отговарят за тези проекти и изпълнителите и контрола на строително-монтажните работи от дирекция инвестиционно планиране, строителство и екология. В следващите дни ще планираме и посещение на обектите на място, заедно с строителите и надзора, и срещи с управляващите органи, за да можем след всичко това да дадем реална картина за това докъде са тези проекти и какви последици ни грозят. Разбира се, работим вече и по план за това как да преодолеем тази ситуация. Проведохме предварителен разговор с представители на Министерството на финансите, като ще имаме и работна среща в четвъртък, за да установим с какво държавата може да помогне в тази тежка ситуация. Бързам да кажа, че държавата не е един брашнен чувал, който можем да изтупаме във всеки един момент и да кажем дайте ни пари. Средства от държавния бюджет към общините могат да дойдат само при точно определени условия, които са разписани в закона. Тези средства обичайно са краткосрочни, максимум за 1 година и трябва да се върнат след 1 година. Надяваме се, че ще получим разбиране и помощ от там. Повече детайли ще дадем на следващ брифинг. При всяко положение обаче, това, което е предвидено още в бюджета и беше предвидено още от предишен общински съвет, ще трябва да използваме едни от последните възможности за външно финансиране до края на тази година, поради което още днес ще бъде публикувана покана за обществено обсъждане за ползване на външно финансиране, за да може до края на годината да покрием тази финансова дупка, която имаме, за да посрещнем текущите задължения. Между другото, просрочените задължения към доставчици на общината към този момент надхвърлят 1 100 000 лева. Тоест това са задължения, по които всеки момент доставчиците могат да започнат дела, да запорират сметките и така нататък. Така че ние имаме нужда от свежи пари, за да можем да посрещнем текущите задължения. Бързам да кажа, че средствата за държавно делегираните дейности, заплатите на училища, детски градини, здравеопазването, отбраната и сигурността са осигурени. Това са пари, които идват от държавата целево само за тези задачи и те ще бъдат посрещнати в срок, така че работещите в тази сфера могат да бъдат спокойни. Вече нормално е при предаването на властта да има леко забавяне, но вече са изплатени 50% от тях. В следващите дни ще бъдат изплатени останалите 50%. Направихме бърза организация за това да изплатим и задълженията към членовете на секционните избирателни комисии. Част от тях ще бъдат изплатени по банков път, част от тях от днес се получават на касата на община Благоевград. Направили сме организация за осигуряване на реда и спокойствието по време на получаването на тези средства. Това мога да кажа на този етап относно финансите. Иначе, какво друго свършихме? Вчера имах среща с всички директори на дирекции и ръководители на отдели в община Благоевград и съм възложил до четвъртък доклади за състоянието на всяка една от дирекциите, работата по текущите проекти, спешни проекти, забавени проекти, какви проблеми има, на какво се дължат и предложения за решение. В четвъртък след срещите в София, които ще имаме с Министерството на финансите, ще очаквам тези доклади и ще свиквам оперативки
работна група по работна група за всеки един проект, за да можем да не пропуснем никакви срокове, доколкото е обективно възможно и в зависимост от това каква е готовността по проектите. Това ще установим тепърва. Направих и обща среща с цялата администрация на община Благоевград вчера в 5 часа в зала 22 септември, за да се представя пред администрацията, да ги помоля да работят спокойно, да започнем всички заедно от бял лист, с заличени всякакви предразсъдъци и оттърсени от емоциите на изборите. Уверих абсолютно всички, че от тук нататък оценката на работата на всеки ще се базира на обективни критерии за професионализъм, свършена работа, изпълнени срокове и че каквито и позиции да са заемали служителите на община Благоевград, публично или не публично, това няма да влияе на оценката на тяхната работа. И същото, разбира се, помолих и тях. И ги помолих да бъдат мой коректив, да дават смело обратна връзка и критика, за да можем заедно да работим по най-добрия начин, да установим една спокойна работа, екипна работа тук в община Благоевград и да се оттърсим от страха, който е много осезаем. Така, на последно място, и с това свършвам и ще дам възможност за въпроси. Влизам в община Благоевград с екип от няколко души, който ще бъде допълнен във времето. На първо място, първият член на екипа, с който започваме веднага, е госпожа Асия Иванова. Тя е юрист с дългогодишен опит, работила е в областта на енергетиката и в банковото дело. Предстои, само да уточним предварително, предстои утвърждаване на нова структура на администрацията на община Благоевград, която ще бъде приета заедно с бюджета в края на декември или през януари. И тогава ще бъдат определени окончателните, доколкото нещо може да е окончателно в този живот, позиции на тези хора. Затова за момента само ще ви кажа какви са временните им позиции. Асия Иванова ще бъде заместник-кмет по икономическото развитие, т.е. на този ресор, който до момента като заместник-кмет изпълняваше временно изпълняващия длъжността кмет госпожа Коцелова. Тъй като господин Дейвид Арабаджиев напусна преди моето встъпване, така че се освободи позицията на главен секретар. Тя ще бъде заета от госпожа Деси Витанова, също юрист с дългогодишен опит, с опит и финансист, с опит в банковото дело, частния сектор като предприемач и юрист в община Банско и община Разлог. Боряна Шелявска, която е днес тук с нас, ще оглави дирекцията по икономическо развитие. Боряна е с дългогодишен опит като ръководител на отдел прием студенти в Американския университет и е работила с доста неправителствени организации в областта на развитието на бизнеса и образователни проекти, връзки между бизнеса и образованието, така че там ще бъде изключително полезно. Главен експерт връзки с обществеността ще бъде госпожа Мерилин Симонска, която не виждате днес, защото за съжаление има събитие в тяхното семейство, но ще бъде тук най-вероятно от утре и ще може да се запознаете с нея. Освен това, част от екипа е и госпожа Адриана Топурска. Тя ще оглави дирекцията, която беше ръководена до сега от господин Бойко Начев, административно-информационно обслужване. Последният член на екипа, с който влизаме за сега, е госпожа София Грачинова.
Тя е с дългогодишен опит в финансовата сфера, банковото дело и е сертифициран аудитор в публичния сектор, официално регистриран към Министерство на финансите. Последното и работно място е аудитор към Сметната палата. Тя ще се присъедини към финансовата дирекция. Не. Госпожа Шелявска, дирекция към икономическото развитие. Финансовата дирекция, която се оглавява от Борис Механджийски. Така, продължаваме в следващите дни с интензивно запознаване с текущите проблеми, текущите договори, проекти и най-вече финансовото състояние, укрепване на финансовото състояние и гарантиране, че ще успеем да завършим годината успешно. И конкретно по проектите, които оперативните програми изтичат. Това са най-важните ни задачи. Бързо да успокоя, че започнахме работа и по коледната украса, така че коледното граче ще си го има, елхата ще я има. Може да има леко забавяне от няколко дни, но като цяло всичко ще бъде нормално в тази посока. Изкуствена елха или естествено? Елхата, доколкото разбираме, е собственост на общината, тази, която сме имали миналата година. Можем да ползваме това, което имаме. За момента нямаме достатъчно време и капацитет да мислим за други варианти, така че това ще бъде за момент. Отваряме за въпроси. Заповядайте. Споменахте, че споменахте, че ще пуснете обявление за дълг, в какъв размер? Мислите, че ще... Размера най-вероятно ще бъде около 3,5 милиона лева. Целта е да покрием допълнителна дупка извън това, което току-що съобщихме, нещо, което няколко пъти сме коментирали. Става въпрос за влязлото в сила съдебно решение в полза на строителя на басейна в Еленово, който заедно с лихвите са около 2,7 милиона лева. До момента и тези лихви продължават да се трупат, тъй като предишното кметско ръководство е решило да иска отмяна на това влязло в сила съдебно решение, поради което в момента чакаме съдебно решение по това искане за отмяна, но междувременно сумите са запорирани и заложени. Т.е. една сума от порядъка на 2 милиона и половина е запорирана и около 1,6 милиона са запорирани са заложени по сметка на Върховния касационен съд, а остатъка е запориран по сметки на общината. Тоест това са по принцип собствени средства на общината, които тя не може да ползва. Да, и за това всъщност трябва да покрием тази дупка, плюс допълнително, за да можем да посрещнем тази кешова дупка, която има. А колко банкови заеми има общината? Към 31 октомври с 17,5 милиона лева. Припомням, че в последния ден на изборната кампания имаше изявление на кмета на Благоевград, който каза, че задълженията са 9,5 милиона лева. Публикувано в сайта Struma.com. В същия ден обаче по BTV каза, че са 19 милиона лева. Официалните данни на Министерството на финансите, които получих вчера, са за 17,5 милиона лева. Към 31 октомври е това. Да, октомври, да. А тези милиони за свлачището, които са целеви, по принцип не могат да се пренасочват. Поне така е закон. Къде са, има ли следи, къде са тия пари, къде са прехвърлени, по други пера ли са прехвърлени? За какво са похарчени? Да допълня въпроса, господин Комети, ако обичате, тъй като казахте, че това е обща сума около близо 7 милиона лева, 6 милиона 786. Твърдите, че към момент по сметката на общината има 480 хиляди само.
тези, които не могат да се харчат за друго, плюс тези, за които нямате информация кога и къде са разплатени, вие как ще си ги търсите? Това не са пари, които са скрили под дупките. Трябва да има следа. Да. Трябва да има някаква следа, т.е. има ли следа? Къде са? Има ли следа, къде са Ти парите? пита само за свлачището. Да. Нека да бъдем по-конкретни. Да. Да бъдем и коректни. Има ли следа, къде са Мой. тия пари, къде са прехвърлени? Да. Други. Рамова, нали Сметната палата прави одит на общините. Има ли някаква индикация за тези дупки финансови? Сега, това, което мога да кажа на този етап, тъй като са минали по-малко от 24 часа от стъпването, е, че ще проследим къде са отишли парите. За всеки един лев ще дадем отчет за това къде са отишли. Истината е, че аз предупредих още по време на общественото обсъждане на бюджета, че община Благоевград харчи твърде много и твърде бързо, за да се похвали за някакви неща, че се случват, но без да се държи сметка всъщност откъде идват парите. Чисто финансово и от гледна точка на правилата, това, което ми беше обяснено току-що от финансова дирекция, е, че както държавно делегираните пари, така и целевите средства, така и собствените приходи на общината попадат в една сметка. Една банкова сметка. Разбира се, за всеки лев се води отделно аналитично счетоводство, но истината е, че когато парите са в една сметка, много е лесно да се харчат и да не останат. Къде точно са отишли, ще разберем тепърва. Например, ето тук, но все още не съм имал време да прегледам, тепърва идват фактури все още за хубавото шоу на 5 октомври, заря, светлинни изпълнения, които съвпаднаха и с откриването на предизборната кампания на един кандидат за кмет. Тоест, вие допускате, че част от тези пари може и да са похарчени с цел изборен пиар. Просто го кажем. Всичко е възможно. Всичко е възможно, но вижте, ние трябва да проследим наистина за какво са похарчени парите, защото всичко иначе би било в сферата на спекулациите. Тъй като когато парите са в една обща сметка, това означава, че за всички дейности те се харчат оттам. Така има, нали, някой слага подписа си. Какво ви казват колегите от тази дирекция? Няма как за толкова малко време да ми кажат всичко. Повярвайте ми, имахме трудни, тежки 2 оперативки, в които установявахме какво е сегашното положение. Тепърва ще работим още, за да проследим откъде идват тези дефицити. Господин Знаете колко е броя на общинските служители в работна заплата при тия задължения? Ще има ли пари да се изплащат заплата? Да, мога да ви кажа предварителни данни, които имам. Средномесечно заплатите и осигуровките за общинска администрация към момента са около 600 000 лева. Това са само заплати и осигуровки, никакви други разходи там. Държавата, тъй като общинска администрация е държавно делегирана дейност, но в определени рамки, които са свързани с големината на общината и задълженията, които има, държавата ни дава около 480 000 лева. Всеки месец. Тоест ние в момента харчим с около 120 000 лева повече всеки месец за администрация, отколкото ни дава държавата. Това ще наложи съкръщение. Така, за момента коментирам само тези факти. За да можем да говорим за съкращения, отговорност и така нататък, трябва наистина да се направи смислен и обективен анализ. Не искам да се хвърляме веднага в изводи и, как да кажа, някакви популистки резки действия. Това не е моя стил. Имайте предвид, че община Благоевград е гигантско предприятие. Тя се занимава с изключително много дейности. Така че аз не изключвам вероятността да се окаже, че държавно делегираната администрация не е достатъчна, за да се справим с всички тези дейности, тъй като ние сме областен град и имаме множество проекти и по тези проекти също трябва да има достатъчно административен капацитет. Тъй, че
Нека не бързаме. Може и да е така, може и да не е така. Това трябва да подлежи на обективен анализ, а не на махане с ръка и размахване на брадва. Господин Бекушев, бих искал да ви цитирам няколко изречения от пресконференцията в понеделник на господин Стоянов, че ви предстоят 5 лентички. Пак казвам, цитирам. НХГ, игрището в Рилци, Покровнишкия мост, анаеробната инсталация и читалището. И също така изречението, пари има, трябва воля. Може ли коментар по темата? И още нещо. Господин Стоянов съобщи, че до 16.11, което означава утре, изтича срока за проекта за хай-тех парка в парк Македония. Какво ще правите с него? Да подадете проектно предложение. Така, един по един въпросите. Да. За всеки един от проектите тепърва ще установим тук къде е стигнал. Казах ви, че днес след обед ще имам интензивни срещи с екипите по тези проекти. Първоначалните данни са, че нито един от проектите не се движи в срок. Първо. Второ. Моста на Покровник, община Благоевград не е възложител. И не виждам по каква логика кмета на община Благоевград ще реже лентичка. Ако беше възложител община Благоевград, имам някакви притеснения, че никой нямаше да реже лентичка скоро. Анаеробната инсталация е под изключителен въпрос. Лично ще се ангажирам с това да проверявам с очите си какво се случва там. Но не искам да казвам нищо повече, докато наистина не видим на какъв етап е изпълнението. Човека, който е контролирал строително-монтажните работи от името на община Благоевград, е досегашният директор на дирекция инвестиционно планиране, строителство и екология, господин Треновски. Може би знаете, че той напусна преди встъпването ми в длъжност. Там имаше и проверки от Европейската прокуратура във връзка с тия... Не мога да кажа повече. Казвам само фактите, които знам със сигурност. Отделно ще имаме специално за анаеробната инсталация, тъй като там остават изключително големи числа за плащане и за верифициране. Ще имаме отделна пресконференция само по тази тема. Но когато установим фактите. Хай-тех парка, както съм казвал и в предизборната кампания, проектът за хай-тех парк е върху имот, за който има много ясно писмо от Министерството на регионалното развитие и благоустройството до община Благоевград, до кмета на Благоевград е адресирано, в което пише, че държавата ще предяви иск, ако ние не върнем този имот. В тази връзка още днес ще изпратим писмо с покана до областния управител, Министерство на регионалното развитие и благоустройството, Министерски съвет и Министерство на отбраната за съставяне на работна група за разрешаване на въпроса със собствеността на този имот. Преди да разрешим или без да сме разрешили въпроса със собствеността на този имот, за мен е абсурдно да бленуваме, че там ще привлечем инвеститори. Аз съм представлявал много инвеститори в живота си. Първото нещо, което проверяват инвеститорите преди да купят един имот или да го наймат, е дали за него има имотен спор. Първото нещо. А ако има имотен спор, инвеститора не идва. Толкова е просто. Сега по отношение на подаването на проекта, това е отделна линия на действие. За да подадем ние утре проекта, той трябва да е готов. Няма как днес да подготвя проект или утре и да го подам. Така че, да, значи това ще го установим днес и утре, дали наистина е подготвен.
А ако е подготвен, ще трябва да преценим дали да го подадем предвид наличието на имотен спор. Това е решение по целесообразност, което трябва да вземем. За момента не мога да кажа нищо, докато не събера информацията. А каква ще бъде вашата позиция, господин Кмет, в тази работна група? Явно всички институции имат интерес да бъде сформирана. След като 3 областни управители казват, че единствената възможна опция, макар и формално само по документи имота да бъде върнат на държавата и след това отново поискан от общината. Интересуваме каква е вашата позиция по този казус? Вариантите са два. Единият вариант е тази работна група да излезе с заключение или някакъв вид споразумение, в което да се потвърди, че условията на договора, с който е предоставен имота, всъщност са изпълнени. Защото такова до момента е твърдението на община Благоевград. И тъй като твърдението до момента е такова, най-малкото ние трябва да го проверим. Дали е вярно. Аз не мога в момента да кажа вярно ли или не е вярно, защото трябва да се запозная с документите и да отида да видя на място дали това, което е извършено, съответства на документите, за да знаем ние дали можем да поддържаме това твърдение. Защото ние не можем с лека ръка да кажем нещо, което до момента е твърдяно от община Благоевград, не е вярно. Трябва да проверим с документи. Ако успеем да се споразумеем, че всъщност е изпълнено и имота остава в собственост на община Благоевград, и ако няма други условия, продължаваме напред. Ако не успеем да се споразумеем, има два варианта. Вариант едно, ние продължаваме да си държим на нашето, държавата продължава да си държи на нейното, съответно влизаме в съда и блокираме ползването на имота за доста време. Имам предвид ползването от гледна точка на развиването на нещо ново там. Иначе сегашното ползване би трябвало да може да продължи и в този му вариант, докато трае делото. Друг е въпросът, че държавата в някакъв момент може да претендира обезщетение за ползването от момента, в който си е поискала имота. Втория вариант е да постигнем разбирателство с държавата, да върнем имота, така както той към момента се претендира, но след това отново да ни бъде предоставен на община Благоевград. Вярвам, че което и правителство да управлява, ще има добра воля към гражданите на община Благоевград, тъй като държавата реално няма нужда от този имот, община Благоевград има нужда от него. И община Благоевград го ползва. Така че ще разчитам на един открит диалог с държавата за това как да разрешим въпроса. Значи ние да упорстваме и да казваме, ще правим едни страхотни неща, там ще привличаме инвеститори, докато държавата ни казва, не, няма да го правите, ще предявим срещу ваш иск. Това е задънена улица, от която само можем да загубим и ние и държавата. Още повече, че държавните такси, само и хонорари, които ще се платят адвокатски по едно такова сложно дело, ще бъдат гигантски. Така че аз много бих искал държавата изобщо да не започва това дело. Последната ми информация е, че те имат пълна готовност да го направят. И е въпрос на няколко дни да предявят исковата молба. Именно за това ще поискам тази работна група да съставим, така че по възможност да постигнем разбирателство. Последно време се заформи така тенденция за напрежението остава кмет областен управител. Вие вече разговаряхте ли с областен управител? Изяснили сте някакви позиции по спорните въпроси? Последно време, като възникват да върнат и решение на Общински съвет. Сега, когато се връщат решения на Общински съвет, това са отношения между областния управител и Общински съвет. Честно казано, не съм запознат в детайли с всички тези казуси. По отношение на казуса с Парк Македония сме имали предварителен разговор и мисля, че там ще имаме базисно разбиране, но имайте предвид, че областният управител е представител на държавата и той се съобразява с инструкциите на... Не, вижте, само да кажем, по отношение на нападките и целият този език, който се размени между областна управа и община, и кмет на община през последните няколко години, това спира. Не може институциите да дадат такъв тон на обществен разговор. Категорично не съм съгласен с това и няма да си го позволя повече. При всяко положение. Господин Викушев, може ли пак няколко думи за вашите заместници за кметове? Казахте, че няма да бързате. В какъв горе-долу срок очакваме да ги обявите? Имате ли поставен време? Не, нямам поставен такъв срок. Аз съм обещал по време на кампанията, че ние ще имаме отделен заместник кмет по образованието
и отделен заместник кмет по културата. Там обаче няма да бързам, защото искам да чуя колкото се може повече възможности и повече възможни хора, включително към представителите на културните среди в Благоевград, на общинските културни институти. Съм отправил покана по време на кампанията да предлагат имена, които те смятат за подходящи. Така че тук в режим на диалогичност очаквам да изберем най-доброто име. Естествено, най-добрите имена, естествено решението е мое, но бих искал да изслушам повече хора в тази сфера и там нямаме спешни неща, поне не и от порядъка на това, което говорихме в началото на тази пресконференция. Имате ли искам само да допълня, за броя на оставките, които до момента са подадени към вас от бившия екип? Точен брой не знам, но те излязоха по медиите. Главният секретар, заместник-кметовете, да, директора на дирекция инвестиции и строителство. Това са важни позиции, но ще търсим начин да се справим. Има ли на тази позиция човек, който искате да задържите като експерт? Аз и към администрацията, и към директорите на дирекции, към всички се обърнах с това, че на всеки ще дам възможност да покаже своя професионализъм. Така че хора, които са работили дълги години в общината, в никакъв случай с лека ръка няма да се разделяме с тях, по каквито и да било причини, извън евентуално ако се окаже, че не е вършена работа както трябва. И то не е вършена по отговорност на съответния служител. Между другото, прекратихме правоотношението на, това пропуснах да кажа, на ръководителя на общинско предприятие Приют. Точно така. И там ще има нов временно изпълняващ длъжността. Да, това е новина. Мотивът е очевиден. Според мен въпросът с бездомните животни, както и според всички граждани на Благоевград, не се управлява както трябва. Резултатите са незадоволителни, а приюта е един от основните стълбове на политиката и на програмата за овладяване на популацията на бездомни животни. Временно изпълняващ длъжността, управител на директор, мисля, че се казва, на приюта, ще бъде госпожа Ирена Везенкова. Да, тя е с опит в ръководството на дейности, в които има така ветеринарна дейност, има подкрепата на общността на ветеринарните лекари в Благоевград и хората, които са съпричастни към проблема с бездомните кучета. Така че временно ще изпълнява тя длъжността, защото там трябва да се започне да се изпълнява програмата. Аз не веднъж съм казвал, ние просто не изпълняваме програмата. Някой трябва да започне да изпълнява и то веднага. Това означава ли, че най-накрая ветеринарни лекари от града, повечето от които са декларирали готовност, ще поемат тези дейности? Това е идеята на госпожа Везенкова, да проведе срещи с тях. Имали са предварителни разговори, така че се надявам, че това наистина ще започне. Също така, естествено, да, веднага ще възстановим и работата на Обществения съвет в тази връзка. Обществения съвет, специално по проблема с бездомните животни, да. Който последното му заседание е от декември 2021 година. И работата на Обществения съвет е предвидена в програмата за овладяване на популацията на бездомни животни. Значи не може да имаш нещо предвидено в програмата, да не го правиш и да очакваш резултат. Със строителното направление, на кого ще се доверите? Трябва ми малко време, защото не искам... Оголва ли се, тъй като... Имаме оголване, да. Имаме оголване. И заместник кмета е напуснал, инженер Треновски е напуснал. Ще проведа разговори, за да установя какъв е капацитета при останалите колеги, защото все пак там остават доста колеги, които работят, има инженерен състав. И ще проверим всъщност и каква е готовността на състава да поеме отговорност.
Отделно от това провеждам разговори и с хора отвън, които евентуално да подсилят екипа, но за момента няма нищо потвърдено. Практически провеждам интервюта. Какво се случва в отдел озеленяване? Там на ръководни постове бяха назначени момчета, които преди да започнат работа в общината бяха товарачи в магазин Стомик. Сега, това е твърдение, което трябва да проверим. Всъщност, нали, какви са били преди това, не е чак от такова значение. Важно е каква е тяхната квалификация и как си вършат работата. Ще проверим. Ще проверим. Възможно е да има преструктуриране на общинските предприятия. Възможно е, но това също няма да се случва без внимателен анализ. Очаквате ли Общинския съвет да одобри предложение за оптимизиране на администрацията и вашите предложения, каквито ще има за общинските предприятия, тъй като така виждам, че не споделяте мнение от общината да е най-голямия работодател, бизнеса си да е работа. Силно се надявам и ще разчитам на разбирането на Общински съвет и на обществеността в Благоевград, че мерките, които ще вземем, тъй като ние много ясно ще ги обясним защо правим едно или друго, че мерките, които ще вземем, ще бъдат подкрепени, както от Общински съвет, така и от обществеността, особено на фона на това финансово състояние, което очертах в момента. Много е важно. Около 7 милиона, само около заплатите и осигуровките дефицит. Много е важно да кажем, нямаме за самоцел освобождаване от хора, чистки или нещо подобно. Просто трябва да видим кое е най-оптимално от гледна точка на от една страна общината да си върши работата, както администрацията, така и второстепенните разпоредители, които са общинските предприятия и звена, а и от друга страна да можем това нещо да го финансираме. Това е. А ако можем да постигнем оптимизация, чудесно. Казахте, че сте провели някакъв предварителен разговор в Министерството на финансите. Срещате ли там някаква подкрепа? Има ли, как да кажа, индикации за помощта, която може да разчитате финансово от Министерството? Вижте, хората там са професионалисти и те работят с общините, имат си отделен заместник, финансов министър, който отговаря за общините, има цяла дирекция. Те имат разбиране, знаят какво е положението в общините и знаят какво е положението в Благоевград, защото там им се докладва абсолютно всеки месец. Така че благоразположение естествено има, но въпросът е дали можем да се вместим в рамките, които дава закона от една страна и второ с какво разполага самата държава като възможност, защото ние не можем просто да кажем имаме една дупка от 10 милиона, покрийте ние, така не става. Има закон, има правила. Ще разговарям в четвъртък. Благодаря ви и аз. Трябваше малко по-оптимистичен финал.